Здравейте на всички, аз съм Сашко. Тук що се връщам от фитнеса и често казано, чувствам се ужасно. Някъде на втората серия нещо тотално се обърка. Втората серия на Хак Скулата. Не знам какво стана, но усетих много силна болка в главата. И трябваше просто да спра. В момента се чувствам отвратително. В момента около 11:30, това значи, че съм бъднат около 18 часа, което може би е основна причина за тази тъпа болка в главата. Надявам се, че всичко е наред и като се наспя, ще видим как стоят нещата. Здравейте отново, часът е вече около 10 вечерта, наспах се, главата горе-долу ми мина, взех едно хапче за глава, помага, така че явно ще оцелея след този първи тежък ден. Днес бях крака, изключително тежка тренировка, доста бях уморен, даже в момента не се чувствам много бодър, въпреки че съм спал около 7 часа. Но реших да ви покажа какво ще ям в следващите 8-10 часа. Значи имаме 3 порции пиленце. Знам да се вижда добре. Пиленце с зеленчуци. Тук имаме и ориз. В две от порциите имаме по 50 грама ориз. Това са 100 грама пиле. И 50 грама зеленчуци. Да, тези 3 порции са изключително малко, но за това смятам да вкараме едно кисело мляко, както и една доза суроватъчен протеин. Да видим как ще се получат нещата. В момента приемам около 1800 калории дневно. Трябва да приемам. Това са много по-малко от 1800 калории, но ще видим как ще се получат нещата. Утре имам изпит от 10. Просто изморен съм доста, така че утре клипчето ще бъде качено пак горе по това време. Извинявам се за което, но просто времето изобщо не ми стига. Това е. Линк към тренировката ще сложа в описанието. И в общи линии това е. Чао и до утре!